И така, откъде си ти? От Франция. А как се казваш? Франсуа. На къде си се запътил? Към Индия. От колко месеца пътуваш? Вече 1 година. Пътувам с велосипед. Как се реши на такъв смел проект? От 10 години мечтая да пропътувам разстоянието до Индия на колело. Откакто се занимавам с йога, Индия е мястото, което искам непременно да посетя. Но усещаш се, сложно е. Първо да си осигуря необходимото време, да напусна работа, да забравя целият обичаен режим, ставането сутрин, работния ден, задълженията. Но реших, че това е преживяване, което ще е хубаво. Какво ще правиш, когато стигнеш там? В Индия ще намеря преподаватели по йога и разбира се ще пътувам много. Страната е голяма, колкото Европа, кажи речи, има какво да се види. На колко години си? На 29. Как се справяш финансово с пътуването? Събрах пари. Работех с мисълта за пътешествието. А и сумата, която ти е нужна за да тръгнеш, не е чак толкова голяма. Когато пътуваш с колело, разходите са по-малко. Това ли беше основната причина да тръгнеш с колелото? Преди всичко, колелото е свобода. Когато си на велосипед, можеш спокойно да кривнеш в страни от пътя, да минеш през полето или да спиш някъде на открито. Тръгнах към Индия преди година, още 1 година ми трябва за да стигна до там и смятам и година да остана. 3 години най-малко стават. Но подобно пътуване може да отнема и повече време, дори 5 години. С друг транспорт, разбира се, е по-бързо, но ако си с кола, с влак или самолет си много зависим. Има гари, разписания, сервизи, технически спирания. Изобщо с самолета човек не вижда нищо. Пътуването с самолет не е пътешествие, то е телепортация.